Какво стана, бе? Какво стана? Абе, амо! Коте, благодаря за 5 теки. Ти се разпрепери от щата си, бе, човек. Не, бе, човек, бе, Защо? Чакай, бе, човек, какво си? Не, бе, защо правите така, бе? Защо така правите, бе? Абе, защо сте такива, бе? О, защо сте такива, бе? Оф, няма да рева, няма да рева, не. Няма да рева, не. Няма да рева, не. Se te lo saranno avanti, io li do corri, ili sine mia, πάμε παραλία. Saranno avanti, και εγώ με πολύ, ili sine mia, πάμε παραλία. Ραντεβού στην παραλία. Ραντεβού στην παραλία. Наистина много ви обичам, чат, и съм ви супер благодарна за това, което правите. Защото действително ми помагате в момента супер много в период, в който съм доста така тежък за мен и ще го живявам много гадно. Но вие сте хората, които ми помагате, вие седите тук